Начало, аз не помня какво говори до тук. То не е важно. Не е важно, ако не е нужно да го повториш също. По принцип може и малко Сбито. по-сбито. Колко сбито. Няма нужда да им разказваме целият. Мислях само първи епизод изцяло. Няма нужда. Много спитичко трябва да е. Има един гоблин, един грипър, грин грипър, една булка. Гоблен. Един грипър, да. Има един гоблен, един грипър, една булка и какво още? Имаме и едно слънце. И едно зомби. И едно зомби, да. Не си стигнал до там. А, Играта ли сме? hello again. Здравейте отново. Фал старт имахме. Да. Звука не беше окей. Да. Нямаше го. Кажете ми откъде да почна отново, че не помня. От там и започваш. Не. Историята. Те няма как да ти кажа. Започваш от интрото. От интрото? Да бе, не сме имали звук изобщо. Ей! Там! Здравейте и добре дошли в предаването MPD. Тази вечер ще ви представим историята за една много тъжна любов. Ще разберем какво се случва, когато ревността и митологичното се сблъскат. Възможно ли е също така връзката между една липсваща душа и един столетен бродник? За да разберете какво ще се случи, останете с нас, за да видим дали двамата влюбени ще успеят да намерят своя щастлив край. Днес отново сме Мими, Дора и Петя с вас. И ако вече не сте се досетили по тизърите ни, по дрехите ни или по интрото ни, ще говорим за Гоблин. Та-да-да-да. Да. Гоблин е една от най-популярните корейски драми. Една от най-гледаните там им в международен план. И като цяло откъде да започнем с нея? Историята. Накратко, да. Накратко историята. Имаме един гоблин. Имаме един грим рипър. Имаме една булка на гоблина. И една собственичка на ресторант. Това са ни четиримата главни герои, около които се върти историята в 16-те епизода. Да. Гоблинът е човек, който е бил убит несправедливо. И малко преди да умре, отправя силно желание към божеството, луната, пеперудата, бабата, каката сяката червена рокля. Да, много неща. Което иска да отмъсти за несправедливата си смърт. И успяваме да го постигнем. Вследствие на което той възкръсва като гоблин. Но, както това звучи яко, да си безсмъртен, да си всемогъщ, да можеш да правиш каквото си искаш, той е прокълнат. Не може да умре, докато булката му, в която единствено може да види меча, с който е наръган, не му извади този меч. Тогава той най-накрая ще получи своят вечен покой. Да. Няма да има кой да управлява времето локално. Няма да вали толкова дъжд. Примерно или да грее много слънце. О, да. Цът от вишните през зимата. Грим Рипъра е човек, който в предния си живот е извършил изключително голямо престъпление. И в сегашния си живот, може да се нарече живот като е Грим Рипър? Ами, Сегашно съществуване. Значи, казват, че Грим Рипърите са извършили грях и затова са наказани станат Грим Рипъри. И чак в края на сериала разбираме, че греха, който те са извършили, е самоубийство. Тоест хората, които се самоубиват, стават Грим Рипъри и те изпровождат мъртвите души и извършват това действие, докато желанието в тях да живеят не стане по-голямо от страха им. Какво се случва? Раждат се наново? Да. Получава шанс. Освен ако не са изхабили възможността си за следващ живот. Защото, както сериала ни казва, хората имат право на 3 живота. 4. Да. 4 бяха. Да. Хората имат 4 живота. Като имаме една доста ключова разлика между Гоблина и Грим Рипър. Гоблина помни смъртта на всеки един човек около себе си. Както и своята. Както и своята.
Докато и помни целият си живот като цяло. Докато Грим Рипър няма абсолютно никакви спомени И за предишния си за живот. предишния живот, но посланник на смъртта. Не казвайте името му 3 пъти. Не бе, Не бе, той не той не трябва трябва да да ти ти казва казва 3 името. пъти. И вие не му казвайте името 3 пъти. Не го гледайте в очите. Вие да искате, не може да му кажете името, Не ни защото гледайте Грим в очите. Риперите не помнят собствените си имена, което е част от проблема. Затова и получаваме Кимобин. Проверете и актьора, много е сладък. Та. Действието в сериала започва много в миналото, преди 939 години, наколкото и нашия гоблин. Много време. Цялостното действие горе-долу се развива в днешна Корея. Като... И малко в Канада. Да, и малко в Да, и Канада. малко в Канада. Виждаме красивата есен на Канада. Забавен факт, ако хванете падащо листенце от... Ох, сега, български. Точно български. Кленово Кленово дърво. дърво. Благодаря. Ако хванете падащо листенце Колко от кленово дърво. Докато пада още. Да. Човекът, който се разхожда с вас, ще бъде винаги до вас. Ще бъде вашия възлюбен. За винаги. Сърната душа. Ще се влюбите Да. в него. Да. Така че, Но това се въжи също и за ако хванете вишнево листенце. да. И Да, но защо всяка страна не има хващайте някакви- падаща треволяция, ако сте с някой, с който не иска да се влюбвате. Не, внимайте какво фащате. Нещо много забавно тази вечер. 18 плюс, да, знаем, че нямаше това предвид, затова е смешно. Така. Една вечер нашия мил събрат Гоблина спасява една умираща родилка, която по принцип по план трябва да умре. Както тя, така и бебето, което носи. Но Гоблина е усърден, чува молитвите им и отива И и доста я спасява. А, Да. да, беше се напил. Клатеше се на един билборд. А той се напил от една биричка. Да, много е сладък. И стигаме до момента, в който спасява родилката. И нашия съдор Грим Рипъра идва само на една локличка кръв. Остана с празни ръце. Да. Тук Е, се да, случват ма, някакви картичка, неща, които изгубена не се душа. притесняваме. Добре, и? Още сме си в ефир, добре. И 9 години по-късно майката и детето са живи и здрави, радват се на живота. Но жатваря, нашия съдор, не спира да ги търси, за да може да си ги прибере обратно. Защото им се водят по опис. Грим Риперите имат списък от хора, които трябва да Приберат. посрещнат, да приберат и да ги спратят. И като им липсва пратката, Иначе поискам шика. продължават да търсят. Шипинга е изчезнал някъде. Не изчезна. А те не са като DHL, дето като кажете ми изгубил се и край никой да Риперите не ти връщат. И И майката, някой от вас помни ли как умира? майката в инцидент Да, умря пак. Да. мисля, че пак и беше блъсната от Да. този, който е блъсна първия път. Това ми Не. се губи като спомен, но Не. просто пак беше инцидент. Пак беше Да. инцидент. То е защото на липсващите, изгубените души, така да се каже, понеже са такива дупки в пространството един вид, на тях по-често им се случват особено на всеки 9 години. А доколкото си спомням, на затваря му беше трудно да прибере главната героиня, защото нито има не съществуваше в това време, в което тя наистина е трябвало да умре. Да. Да. Знаеше просто за едно неродено бебе. Да. Майката, за жалост, умира в инцидент. И по това време разбираме, че малката дъщеричка има възможността, способността да вижда призраци, защото вижда призрака на майка си. Който я предупреждава, как да го кажем, да напусне първо дома си, да избяга далеч от Рипъра и като цяло единственият човек, на който да се доверява, да е милата баба, която продава зелки на пазара, която всички още познаваме като божеството или чудотворното чудо, Чудното чудо. чудотворното чудо, което изпълнява
желанията на хората, да кажем, ако са достатъчно силно пожелани. Намесва се така леко в средата. Милия дохла, така и си получи картата. Не искал достатъчно силно. Нищо, че цяла драма говори за нея, но да. Нашата главна героиня, Джиантак, успява още веднъж да избяга от Джосфара по този начин. И имаме още един таймскип до 19-ти рожден ден на героинята ни, в който, където виждаме, че тя живее вече с леля си и братовчедите си, които не са най-приятните роднини, определено. Да кажем, виждаме една модерна версия на Пепелашка. И билата так. Абсолютно Пепелашка беше. Тормозаха да им готви чисти... Да им изкарва пари. Да им изкарва пари, а те си не действат. И първата среща, която получаваме между Гоблина и Джиантак, всъщност е точно на рождения й ден. Когато тя така мило и самотно си седи на кея и духва свещичките от тортата си. За първи път се видяха на друго място. Тогава само се разминах. Да, ама все пак не знаеха кой. Да, все пак има и kind of първа среща. Първи сблъсък. Да, първи сблъсък. Още тогава се усети, че те усетиха, че може би има нещо. Кой те? Само той. Само той. Аз да поинт. Забравих. Свещичките. На свещичките, да. Което е резултат на духването на свещичката. Цъф на Гоблина! Цъф на Гоблина, който по това време беше на прекрасното поле с Елда. Казах ви, че е ключова тази Елда. Тя Елда има през цялата драма. Судор си се разкарваше с букет от Елда. Фактически ма отиваше на нечий гроб там. Своя гроб? На своя гроб? Може би. Но той не е погребан реално, така че... Всички не, просто си умирал в полето с Елда. Лобното място просто трябва да се води. И имаме един много сладък разговор, който Гаро може да ни пусне. Файла се казва Цветя. Може би хубаво да споменеме актьорите, как се казват? В ролята на Гоблина е човекът, за който чуехме предния път, Гомю. Да. Който знаем винаги ще остане Гоблина. Да. В ролята на Джиантак е Ким Го-ън. И ето. Вече толкова инсулин, че просто... Беше красиво. Някой ми подарял да и на мен, моля. Аз мога да нареда на опашката. Истината е, че сериала е най-класическата любовна драма. Няма момент, в който да не се случва нещо, което да е безкрайно сантиментално, красиво, сладникаво, обаче толкова добро премерено, че веднага му повярваш. Имам няколко кринжеви цитата за малко по-нататък. То в целия сериал има толкова кринж. Ако гледате малко по-трезво, и ще си Казаха трите човека, които не са във връзка. И за това го гледат. Ако сте влюбени, ще ви хареса, бих мислял. Не! Той сега ми харесва. Мене така за много си ми харесва. Защото съм ми хареса. Както казах, има още 10 епизода. Вау! Благодаря. Дълбочината на всичките тези емоции не мога да кажа, че мога да се свържа с тях напълно. Това е защото ти си брала връзка. Ние били във връзка и сме дай тази кърпичка, дай това кърпичка. Ето не съм ревала. Има време, не се притесняй. На 6-ти епизод до тук са само хумористичните неща. Имам един въпрос за вас. Какво бихте избрали? Тъга или любов? Петя? Защо? Защото аз ще спомня, ако кажа какъв е отговора. Не sé какво разговор. Не знам. Не обичам да ми е тъжно. Любов? Добре. Дора? Аз съм романтична личност. Не искам да избирам тъжна любов. Искам само любов. В драмата имаме този следен диалог между Гоблина и Джиантак, където той я пита какво би предпочела, тъга или любов, на което тя му отговаря тъжна любов. Което за една тинейджърка е доста интересен отговор, бих казала.
И която все още май нямала Да, някакви не е имала и връзка. граници, Защото самата тя е аутсайдер в училището си. Смята се за странна, особена. Понеже... Даже и тормозят. Да. Ама, според Вижда мен, духове. може би аз бъркам или нещо грешно съм разбрала. Но разговор не тръгна ли от това, че той казва, нищо не остава вечно. Нито любовта е вечна, нито тъгата е вечна. Да. Тоест, те никога не продължават достатъчно дълго, докато тя не каза, не, тъжната любов може да я продължи вечно. Поне аз така го разбрах. Свободна интерпретация, хора. Мнение, разсъждение. Изведете по едно лище. Да. Интерпретативно съчинение на тема тъжна любов. Или какво бихте избрали, тъга или любов? Целият сериал е... Може да покажем снимките на Ким Шин и Джиан Так. Да видят хората, за кой говорим до сега. Да. Ким Шин? Ким Шин е името на гоблина, докато е бил все още човек, когато е бил генерал. Колко е хубав. Много красив. Брит не е класическия красавец, но има изключителна харизма. И Джиан Так. Докато все още е... То... невинна, Щастлива ученичка. Щастлива. Беше щастлива, когато беше там. За 24 часа, когато бяха в Канада. Да. Първия път. Това е първия път. Всички казват, че в Канада хората са щастливи. Да, така е. Австралийците и канадците са най-щастливите хора на света, така казват. Всичките там центри. Да, беше ходим там? В къде? Не са ето така. Аз съм първо за Канада. Да ловим листенца от кленове. Това ще е много топло. Сега, какво искаш? 20 градуса през пролетта ли? Мен 20 градуса ми е много добре. Мен ми е много добре на 10. И, да, имахме още герои за представяне. Та. Жетварят, Грим Рипъра, той е един от главните ни герои също така. Той се оказва съквартирант на гоблина. В течение на обстоятелствата. Да. Тъй като гоблина има един племенник. Почти съм сигурна, че тук майката, тази Godmother има намеса, те двамата да живеят под един покрив. Божеството си знае работата, знае кой да събира заедно. Та, малкият тарикат, който се води Племенник на гоблина, а.к.а. слугата му, понеже са му взели кредитната карта на милото дете и няма как да харчи пари и да сваля мацки, дава къщата на чичо си под наем. Вижте го какво обавец. Може да го чуете в B2B. Прекрасен е и там. Той навсякъде е прекрасен. Така е. Казахме името на актьора? Името на актьора е Юк Сънде. Грим Рипър казахме ли? Актьора на Грим Рипъра е И Дон Нук. Още е сингъл, ако не знаете. Аз съм си го заплюла. Ограждайте! Да, знаеш всички сингъл актьори. Които са над определена възраст, която няма се чувствате педофил. Аз се чувствам добре. Да, защото който те харесва, теб се чувства педофил. Нямай. Да, така, говорихме си за... Да. Та, нашия мил другар Дохва, както и името на героя на Сандже в драмата, дава под найем къщата на чичо си и там се настанява наши любимец, Грим Рипър. Мисля, че се вижда колко го фаворитизираме някакво. Не знам за какво говорите изобщо. Фан факт, в момента в който го видях главна роля в Tale of the Nine-Tailed, следващия second lead ми стана любимец. Някой бях като, ти си хубав, ама виждам Кимбъм. Ти имаш синдром, това е съвсем друго. Да, отклонение в съобщето. И си заживяват Гоблина и Грим Рипъра заедно. Нека видим как живеят заедно. С кое видео първо? Те са толкова много моменти. Избери си едно. Така. В което да покажеш тяхната връзка. Нека започнем от гащи. Гащи. Добре, търсим гащи. Ще ги намерим. Да. Реално имат много голяма химия между двамата актьори.
просто ти е такъв голям кеф да ги гледаш. Аз направо се спуквах от смях. До 6-ти епизод, където съм стигнала. Се спуквах от смях, докато ги гледам. Броманса определено беше много добре. Най-малкото братя, които всеки е. Защо ми изяде карамелчето, къде ми е кислото мляко, което си бях прибрал, не ми играй с компютърната игра. Защо ми пипаш това си е мой, къде го оставих ти, защо го остави там? Може да видим също така и любовта, която споделят един между друг. В клипче много опции, което е с комички любов. Много добре си кръстила нещата. Да. Опитах се, не знам как да ги отделя. Да, затруднявам живота на Гаро, съжалявам. Сами, която е избрана. От... Съм ти ли казах? Много сладка драма. Като мисля, че някои хора говореха по едно време, че едините новия живот на Грим Рипър и Съни. Като продължение на тяхната история, но мисля, че беше нещо потвърдено като реално. Как се казва? Как е? Touch your heart. Touch your heart. Тя какво долу трябва да гледа? Записвам си го Touch your heart. Да се гледа. Успяхме ли да намерим клипчето с това колко се обичат? Няма ли да направят истории за... Ано. Тия дамата ще имат ли друг живот? Нещо Дора Петя, четете. Ами, добре, няма да показваме повече. Окей. Добре. Значи само да снимки ще го караме. Трябва да споменем, че няма изключени хора в тази драма. Като започнем още от сценариста и режисьора. Така, сценаристка на драмата е Ким Ан Сук, която е много популярна и със сценариите си за Secret Garden, The Heirs, Descendants of the Sun, Mr. Sunshine и The King Eternal Monarch. Това толкова обяснява толкова много А неща. Secret Garden гледала ли си? Не, Secret Garden. Не, гледала съм Secret Garden. С Хьон Бин. Не знам. Добре, трябва да видя. Не знам като такова. Но, извиняйки. Може да кажем, че жената обича да работи горе-долу с сходен актьорски състав. И другото, което обича да прави точно фентези неща, защото както Secret Garden, така и в... Само може би... Descendants и The Heirs не е толкова фентези. Да. Аз така искам да отбележа този интересен факт. По принцип, в западната индустрия сценаристите нямат... Голям принос? Не, нямат много правото, мнението или каквото и да било да е вземено под внимание тяхното мнение, кой трябва да играе тези роли и кой да е каста или изобщо така нататък. И по принцип на Запад сценаристите не са особено популярни. Смисъл, което знаете, кой е режисьор, кой е оператор, кои са актьорите. Най-вече режисьор. При западните филми режисьора мисля, че стои на така най-високото. И освен ако не е някакво нещо много специално, защото е по книга или самия сценарист по принцип не е само сценарист, ами е автор на книги или някакво нещо друго, той е еди какво си, освен че е и сценарист, тогава изобщо не разбирате кой е сценарист. Докато в Корея май се обръща доста внимание на... Оставам с впечатлението, че сценаристите имат повече сила и влияние, отколкото режисьора. Тяхното виждане някъде е доста от голяма важност. Все пак те са писали историята, Не, нормално. Както казах на Запад. Нормално е. Америка, учете се. Това почнаха да правят доста ремейкове на корейски неща, така че. Да. Директорът на Гоблин. Режисьорът, да. Аз не мога български. Трети чужд език. В здравето на Дора. Да. Аз и български не, трети чужд. Режисьорът е Иан Бок, който е популярен с драмите Dream High 1 и 2, School 2013, Secret Love, Descendants of the Sun, Mr. Sunshine и най-скорошното Sweet Home. Тоест, те са работили в две неща заедно. Свикнали са вече на работата в екип. Което е добре, защото се усещат по някакъв начин, може би. По принцип, от опит знам, че хората, които
на Запад обикновено режисьора избира с кой да работи, докато тук забелязвам, че сценариста избира с кой да работи. Ами и трите драми, по които заедно са работили, са хитови драми. Така че, може да кажем, че този екип работи добре. Като голяма част от актьорския състав може да видим в преобладаващата част от тези драми. Имаме доста, които са участвали в Мистер Съншайн, в Secret Garden. Фактически Юин, тази, която играе с Нани, тя придоби популярност от Secret Garden. Не участваше. Има по-малка роля там, но участва там също. И спомням, че беше голям хит, като излезе Secret Garden. Трябва да погледна поне някоя заглавна страница, нещо такова. Това е, може би, но точно както бях казвала. Знам защо го бъркам. Не съм го гледала. Там, С където Метеор Гарден го бъркам. Да, не. китайското. По едно време, както казах, беше много модерно да се сменят телата, нали, на жена. Това е едно от тези реално. Добре, ще... Звездата на... Ще го изгледаме. Имаме един любопитен факт за сценаристката, който е непотвърден слух, но все пак да кажем. Тя е заподозряна армии. Заради тези две неща. Така. Това са ми любими умения в сериала. Знаем, че Гоблин е на 939 години. Това още не съм стигнала явно до там. Да. Като... Това беше преди това. Не знам кога му казват възрастта, но да. Нали е 939 години. Гоблин. Рождения ден на Suga от BTS е на 9 март 1993 година. Някакво голямо съвпадение. И също така имаме легендарното изпълнение на секретар Ким на Boy Love. Това ми е любимия момент, от който секретаря. Нека да покажем снимка на този прекрасен човек. Да, на секретаря имаме... Той ми изглежда много познат. По принцип този актьор аз много го харесвам. Винаги има много... И то от Мистер Съншайн. По принцип... Да, Мистер Съншайн. Какво справя се добре човек? Много добре се справя. Шейква сърцата на фенките. Този икономичен диалог. Какво харесват младите жени в днешно време? BTS. Какво беше? Ексо. И май нямаше друго група. И камера. Там добре ще купиме камера. Защото не може да си позволим ни Ексо, ни BTS. В днешно време Ексо може да си ги позволят. BTS ще името. Да. BTS може да си позволят тях. Тогава, когато излизаше сериала, не можеха да си позволят Ексо, но можеха да си позволят BTS, може би. Да, реално кога излезе сериал? 2016-та. Да, BTS още не бяха толкова. Почнаха да стават известни. Не така? Да. Не се лъжа. Да. Да кажем, 2017 беше най-големият пробив. За секретар Ким, може, с удоволствие сме гледали в Chicago Typewriter. Да, аз това много харесвам. Да, в Мистер Съншайн участва също и за ролята си в един филм Default е взел награда. Момент. Сега обаче къде те имам? Някъде те имам, да. Имаше много прекрасно. За най-добра поддържаща роля. Мене актьора ми е слабост, а тук особено в Гоблина, всеки път, като му се задеше някакъв отговор или въпрос и той беше да, точно така. И си говори този директор. Той се появява по-нататък. Не знам. Кой? Секретаря? Да. Трябва да го има как командори да хора наляво надясно. Да, дето наблюдава го, да не го изкаже на Гоблина. Трябва да споменем, че секретарите в повечето драми имат много такава нежна роля, такава особена, но как да кажа? Те като гледачки. Много им е нужна ролята да има в драмите. Някакси без тях е леко празно. Ако няма секретар CEO-то, някакси нещо липсва. Този секретар прави цялото нещо. Защото реално той е всичко, което той, в смисъл, човек, който извършва цялата работа, е секретаря. Да, и CEO-то обира лаврите. И е много важно да се казва Ким. О, да. Секретар Ким. Дейте и тази драма. Да. За
дядото няма да говорим колко е прекрасен, много забавен дядо. Купи апартамент на Джиантак. Пожелавам всеки да има по един такъв дядо. Един стига. Един апартамент искам. Ти е достатъчно силно желание. Тук съм. Смятам, че има нужда да споменем едни две много важни участия в драмата на краля и кралицата от началото. Да. Така. Нашия крал, Ван Йо, или, както се казва актьора Ким Мин Дже, направи много, много, много добра роля за колко? Няколко сцени са просто. Мисля, че имаше точно. Първи епизод и към края имаше още няколко. Той има един епизод, който е почти цялото е флашбек, нали, смисъл разказването за как се е случила историята, какви са били цялото действие като... Как всъщност той не е бил лош човек, но съветника му го корумпира, да кажем. Непрекъснато му говори как генерала е посадил сестра му да се ожени, омъжи за него. Ама да започнем с това, че той остава сирак много малък. Винаги е бил пренебрегван от родителите си. И всъщност въпросният съветник го взима под крилото си и го изгражда като крал. Естествено, едно дете, което е отраснало с този човек, да му има доверие. Ще бива най-много доверие на него, да. А явно съветника искал да управлява страната чрез него. Краля е неговата малка марионетка. Да. Това е било пък на... Като в този... И още една причина той да няма доверие на генерала и на сестра му е, защото те са били приближени към баща му, който всъщност винаги е бил много студен към него и той не може да му престъпи. А той всъщност е обичал кралицата. Да, той е бил много влюбен в нея. Двамата изключително много са се обичали, но вече мисълта му почва да бъде замъглявана от съветника, който разбираме в един момент, че го е и тровел. По принцип така умира и стария император. И изобщо в императорския дворец този чай, който го пият наляво надясно, бил доста популярен, защото неговата майка така умира, баща му умира и той самия всъщност също. Няма ли да си такъв човек, който постоянно да им пробва храната? Явно да са били популярни. Този, който сервира чая е прислужник, посочен от въпросния съветник. Така, че, съветника има опипълца навсякъде. Пуснати. Ако си на място на император и нямаш доверие на съветника ти, дето те отгледал, на кой да имаш доверие? Ясно. Тъжна история. Много. Виждаме просто как един млад човек, колко много влиянието от неправилният човек го съсипва и го води до смъртта му. Самоубийството. Да. И понеже се самоубила... Какво става? Слага шапката после. Сменя короната за една капела. Да. Почти толкова тежка. Да. Тук имаме... Тоест, аз това го разбрах, между другото, още в третия епизод. Сетила се по-рано от мен, браво. В момента, в който видях, когато той взе пръстена и видя пръстена и веднага почувства нещо, си спомних, нали, че те май го и дадоха, че това е пръстена на кралицата. Да. Има нещо там, има нещо. Знам ти кой си. И в момента, в който пък я видя Сани, бях... Знам те коя си. Ще се случи нещо и там. Разбрах веднага кои са, реално. По този начин Сани разбираме, че преродената кралица, която в миналото е изиграна от Ким Со Хьон, една много, много популярна актриса в днешно време. В момента последната драма, която излезнала е Love Alarm, втория сезон. Има и излизаща в момента. Да, и още една нещо, Ривър. В момент имах го записано, къде ми изчезна. Как беше? The River? The River That Flows? Нещо такова. Абе, имаше скандал с драмата. Да, една много скандална драма. Драмата си е хубава, предполагам. Скандал е около драмата с актьорския състав. Актьор, да, от драмата. Гледайте Кейно, за да разберете какъв е скандала. Shameless plugin. Нищо не видя това. Този тези ръце, ако обичате. Това е... Актьора Джисо, който го обвиниха в тормоз, който в последствие
призна. Да. Той участваше в драмата и беше главна роля. Да. И го смениха. И го смениха и сега ще преснимат, да. Те преснимаха голяма част им, той скоро трябва да приключи така или иначе сериала. За пълната версия на Екоскандал гледайте K-News. Всеки понеделник от 8 часа. О, да. Някакво трудиме се цяла седмица, нека не отива на вятъра. Докъде стигнах? Разсеях се. Говорихме си. Мен това много ми хареса като похват. Флашбеците и историята на краля и на кралицата бяха голяма част е изпълнено от актьори, които са различни от техния природен това е хубаво. герой в момента, в лицето на Съни и на Грин Рипъра. Което те кара и внимателно да гледаш драмата, за да не изпуснеш нещо важно. Да, и когато вече разбрахме кои са Съни и Грин Рипъра, флашбеците станаха с тях. Да, пораснаха. Да. И Грин Рипър с брада. С брада? И Дон Нук в историческа драма, ох! С брада? Да, и с мустаци. Да, ще стигнеш в един момент там. Втори любопитен факт. Гон Ю в продължение на 5 години отхвърля ролята на Гоблина. 5 години го е преследвала сценаристката за тази роля. И накрая той приема при следното условие. Героят му да бъде сдържан, предпазлив и дори плашлив на моменти. Което наистина може да видим, че е доста, как да кажа... Значи плашлив съм съгласна. Когато точно е сдържан, не разбрах. Сега в началото седи и се прави там на диван, так е някакво като... Ти какво си? Някакво... Нямам интерес към тебе. Студенокръвен, разбирам, въздържан. Предпазлив е и също така, защото много пъти са го мамили с булката му. Коя е неговата булка, която ще го измъкне от вечните мъки там. Ще го остави да умре на спокойствие. Те да го мамят, тя като не вижда меча, да, той го разбира в последствие. Може просто храни празни надежди. Да. Това е надеждите, които е имал, докато чака да срещне тази булка. Той затова и толкова ни вярваше на нея, тя като каза, че... Но явно герой е бил планиран да бъде доста по... не знам... Българска дума за коки. Наперен. Наперен. Благодаря. Доста по-така наперен, някакво... мъжкар. Не знам. Който не може да си го представя. Ако в момента ми харесва точно как е. Не, на него мотива тази роля, реално. На самия актьор. Ето за това са го последвали 5 години, за да му кажат, ела да си играе. Да, но ако беше наперен, не знам дали щеш да мотива. Това според мен зависи колко е добър актьор, а не дали мотива или не. Но в тази версия на Гоблина изглеждат добре нещата. Което пък ни лъжи от това, че колегата му и Дон Нук е трябвало пък доста да се бори за ролята си на Грим Рипъра. Единият го преследва, другия той преследва. Да, тамилият човек е минал през доста неща, докато си получи ролята. За жалост нямаше описани, но е минал през всичките там кръгове на кастинг, докато ландне ролята си, докато я получи. Според мен въобще не се сбъркали. Не. Никак. Прекрасен Грин Рипър. Също така, имаме едно интервю, по време на което Гон Ю споделя, че много би се радвал да работи с Ким Горан, актрисата, която играе Джиан Так. Това е още от преди да има възможността да играе с нея в Гоблин. Не намерих информация дали сценаристката е поканила или не, но Гон Ю е споделил, че има интерес да участва в драма с нея, след като я е гледал как играе в един от първи филм, с който нашумява Ънгьо. Обаче мен да го нямаме снимка, да. После след ролята и в Cheese in the Trap споделя как много му е харесал нейния свеж начин на игра. Нейната... Невинност? Да, невинност и младост. Просто енергията, която излъчва. Мен това, което много ме впечатли е в епизодите, в които тя все още е под 18. Да. Наистина е малка. Виждаш невинното и детското и чистото в нея и в буквално 2 епизода по-късно, когато вече е преживяла всички тези драми, в които ние всички сме си срезали вените, защото това е толкова тъжно и трагично, тя е един зрял... Какво ме чака? Да, един зрял герой, който може да взима много разумни, тежки решения в живота си, което е абсолютно доста контрастно спрямо невинното подскачащо
момиченци. Много. Такъв контраст може да видите и в The King Eternal Monarch, където всички актьори играят по две роли. Да. И актьорската игра е просто на много високо ниво, много добра. Дори Минко. Да. Сигурна От нея съм, също че- много може да гледате там в главна роля. Сигурна съм, че в някакъв прекрасен момент ще говорим и за този. О, да, със сигурност. Да. Със сигурност. Също, любопитен факт, номер не знам кой, Дали? самата Гим Гоан е много голяма фенка на Coffee Prince, където нашия Гон Ю играе главна роля. Няма случайни хора в тази драма. Няма случайни. И за хората, които са наблюдавали внимателно драмата, имам един въпрос. Да видим дали ще се сетите до края на оставащото ни време. Което е малко. С какво име се преражда Джиан Так? Това не го знам. Това никакъв шанс. Да видим дали някой ще успее да го намери. Изгледах сериала просто защото ми се гледаше пак сериала и... Аз не съм стигнала до момента, в който се прераждат отново. Явно ще го видя. Ще го видиш, Петя, не се притеснявай. Също... Какво ще имам интересно? Остът. OCT-тата, да. Уникални песни. Саундтракът на тази драма, всичките песни от него просто... Докато драмата излиза, дори след нея, песните просто седат по върховете на музикалните класации и са изключително обичани и слушани от всички корейци, дори и до днес. Като, може би сред най-слушаните са, най-обичаните са на Chanyeol и Punch Stay With Me, Уникална на Crush Beautiful и на Eli I Will Go To You Like The First Snow, което имаме един много тъжен цитат, когато от момента, в който нашия гоблин изчезва, умира. Всички умират в тази драма. Всички умират в тази драма. Ако някой не е разбрал, всички умират в тази Да се драма. прераждат. И умират пак. Докато умира, за да даде утеха на Джиан Так, гоблин и казва, аз ще дойда като дъжда. Ще дойда като първия сняг. Ще се моля на божеството да ме остави да направя поне това. Защото това, че те срещнах, беше най-голямата награда в моя живот. И изчезва. Междувременно, докато Джиан Так все още има спомени за него, понеже той казва да забрави за него, изважда един тефтер, в който сяда и започва да го описва. Как е висок, тъжен, красив, как има някакво много уникално чувство за хумор. И това е една наистина много сърцеразрятелна сцена, която съжалявам, че не може да ви покажем, но по-добре да не плачете. Особено ние. Да. И... Мизера дали гримо. Да. Беше една от най-силните и кулминационни сцени, определено този сериал. Не знам, може би от камък трябва да си, за да не почувстваш поне нещо малко. Аз не плача на драми и наистина не плаках и на този момент, но изключително много ме сви сърцето. Беше много болезнена сцена. Значи на тази сцена лично аз, понеже плача Да. дехидрирах се. Трябваше да пия. Страх ме за теб, Петя, просто. Аз затова съм край бейби. Много ще ти хареса. Много е хубаво. Друго? Няма ли аз много какво? Имаме един цитат, отново съм си извадила от Гоблина, който много ми хареса. И много по красив начин, според мен, описва тяхната връзка. И той е следния. Всеки момент, който прекарах с теб, сияеше, защото времето беше хубаво, защото времето беше лошо и защото времето беше достатъчно добро. И аз обичах всеки един момент от нас. Това мисля, че описва най-точно взаимоотношенията им. Показва всичко така, по най-избит възможен начин от това какво е тяхната любов. Това е абсолютно мечтата на всички сантиментални, разнежени души, които си мислят, че съвършената любов се случва точно така. Аз от опит му да кажа, че се случва точно така. Когато намериш правилния човек, когато намериш правилния човек, дори той да си тръгне, времето, което сте изкарали заедно,
Е точно по този начин. Също, понеже сега се подсещам, Дора спомена по-рано, че Грим Рипъри стават хората, които са отнели живота си. Имам един цитат, с който разбираме защо се случва това. Човешката саможертва или жертва е нещо, което всемогъщия не може да предвиди. Това не е част от неговия план, защото това е нещо моментно и инстинктивно избор, който е направен изцяло от човека. Този избор може да бъде направен единствено от човека и за това е грях. Да. За това и самоубийците се превръщат в Грим Рипъри. А тези, които спасяват автобуса с дечица, се прераждат след 10 години. 30. Нищо ще разбереш в края на епизода. Да. На епизода. На сериала. Някой весел факт. Така, имам нещо. Да. Някой весел факт. Имам нещо, което мен лично не знам. Първо ме кара да се посмея, после ме бъгна, после не знам. Международното заглавие на Гоблин бива смеяно няколко пъти. По неясни за мен причини, защото Някой недоволен. не знам, още първоначалният му вариант е много добър. Гоблин просто. Окей, братя. Точно всички го знаем като Гоблин. Напълно добре. Но се променя след това на The Lonely Shining Goblin. Самотният блещукащ гоблин. Някакво... Къде блещука в цялата драма? Меча, който през цялото време... Меча гори. Ама гоблина не спаркалва. Това не е Това не е страч. Twilight. Някакво... И накрая, с последно международно заглавие, завършва като Guardian, The Lonely and the Great God. Което... Последни да затвори вратата, мъртвия да влезне. Да си запие чай и да си ходи. Щом сте ви се занимавало да мислите за глави, окей, ама за лично за мен излишно. Първото е топ. Точно кратко и ясно. Иначе, питам вас, имате ли любимо OCT от драмата? Някой, който да ви е допаднал повече. Имам тук няколко от тях, ако имате нужда от подсказка. Аз си го знам, Stay With Me с Чан Йолин. Пънч. Като те между другото са много... Четем ли го на глас или? Гоблин, чети ли ти да слушам част между другото? Гоблин съм го започвала около 3 или 4 пъти, но не съм го довършвала, но преди да започне тук, изчезна. Преди да започне тук го гледах, после го гледах и по телевизията и след като свърши по телевизия, го гледах пак, много ми хареса. Юина също ми е любима актриса, много я харесах в ролята и на Съни. Така е, много сладка е в ролята си на Съни. И ако ти е харесала като Съни и химията им с Идонук в Гоблин, препоръчвам ти Touch Your Heart. Там са мега захаросени двамата, много сладки. Диабет. Идеално. Също, което е много чаровно в тази драма Touch Your Heart е, че героите им не са сходни на тези от Гоблин. Имат същата химия, но като характери са различни хора. Предполага се, като което е много найс. Както казах, Чан Йоли и Пънч имат много добре им си получават песните, защото другия ми много любим Ост саундтрак е от Romantic Doctor Who. Да, уникална песен. Да, ми се получи мега добре също. Много яка песен. Не знам, трудно ми е да избера само едно. Като целият саундтрак е страхотен. Да. На мен лично, на Ейли, I Will Go To You Like The First Snow ми е много любима песен. Изключително много я харесвам. Но пък аз съм много голяма любителка на Кралица с Лейли. Тя има уникални саундтраци, както и за Moon Lovers. Да, прекрасна. Слушайте Ейли. Слушайте. Second Generation. И за който също му е любопитно, с какво име се преражда Джиантак? Преражда се като Пак Су Мин. Какво да ми говори нещо? Нямам си ни идея. Намерих го. Така. Аз също не го помнях като факт, че се преражда с някакво друго име. То сигурно го пише само на ученическата униформа, иначе... Предполагам, да. Когато се появи там на гробището в Канада. Там играят като адвокат и актриса? Да. Той е адвокат и актриса, която отива в неговата кантора да се учи на това какво е да си адвокат, за да може да... За някаква драма се с някаква роля, да. Той
имаш някаква такава подобна препратка в самия сериал, защото не ги виждаме как са се преродили двамата. Тя е актриса, а той е полицай. Полицай. Да, за това го имаше това, че потенциално това разказва техния живот след това. Бре, ти да видиш. Но да. Мисля, че доста неща обсъдихме днес. Доста теми покрихме. Имате ли нещо, с което да допълните? Гледайте Гоблин, ако не сте го гледали. Просто е фантастичен. Аз нещо обаче, което не направих и сега смятам да поправя в бъдеще, да изгледам Гоблин с български субтитри. Гледай го на български, бих казала. Не. Да. По BTV Lady го даваха на български. Да, ще намеря разоблажението. Да. Чичо! Мисля да си го причина. Просто няма да издържа. Дори да е само един епизод, смятам да го направя. Това е може би единствения сериал корейски дублиран. Не. Имаше един от първите български сериали, един от първите корейски сериали по българска телевизия беше Паста, който пуснаха по БНТ. Да, Паста. После след един от 2 драма Бижуто в двореца. Не, и преди това имаше по Диема Фемили. Бяха пуснали една хората, които гледат телевизия, аз изобщо не гледам. Аз тогава гледах. Една драма, която тя така фемили драма. Не беше фемили драма, беше доста серии. Ти си спомням? Бях заребила майка ми да гледа, обаче съответно дублажа беше отвратителен. Бях, мамо, хайде гледам с български субтитри, мама. Кой дублаж? Да, както да е. Добре, ще си го причина с дублажа, просто искам да видя как са превели Аджуши. Мисля, че просто им казваха имената. Защото хванаха баба да я гледа веднъж драмата. И май просто и с имената си ги наричаха директно. Да, специално за корейските сериали. И на мен са ми една от любимите двойки. Дали е окей да ги озвучават? Той превода не знам. Аджуши си е толкова специфично, което в България така щичка на някой звучи гадно. Аджуши звучи по-така, нали... Не знам. Мисля, че по-скоро проблема е, че ако някоя 19 годишна девойка ти казва Чичо и после ти се влюбиш в нея, ще е доста borderline 18 плюс нея, не знам къде е. Това е по-притеснителният факт, отколкото че казваш на някой Чичо. Май днес сме до тук. До тук ли сме? Мина 10. Да. Вау. И ние почнахме малко по-късно с старта. Имахме един от другите любими моменти, който е супер епичен и запомниш се от въпросната драма. Походката на Грин Рипъра и Гоблина, които отиват да спасяват Връщащи се от пазар са далеч по-добре. Със същата музика и същото епично. И с зеления лук. Не знам, виждала съм и сега само веднъж, явно ми предстои да видя това се случва. Много е добро. Да, беше епично и музиката, която пускат в момента, в който те вървате. И най-гениалният цитат на сериал. Отиваме до Play Store. Айде до Play Store. Отиваме до Play Store. Влизаш в Play Store, значи отиваме на пазар. Много любим момент ми е, когато разбираме, че Амби е дъщеря на Хеджин. Коя беше Амби? Коя Хеджин? Девак! Точно така! Гледам малко, какво? Нищо ще стигнеш до там. Тя трябва да го е минала в ресторанта, след като изтрезняваше Гоблина. И Докхуа и Грим Рипър гледаха една сапунена опера. И разбрахме, че Амби е дъщеря на Хеджин. Да, беше, да. Девак! Това така съм го... После разбрахме Гоблина какви ги е дробил. Тоест той осъзна какви ги е дробил предната вечер. И си говореше почти сам навън. Да, милото за теб. Имах още един... И другия любим цитат. Къде ми... Нито едно от трите не си ми изпълнил. Нито си имам работа, нито си имам... Такова, нито си имам... Какво беше второто? Гадже. Не, Университет. Нито си имам гадже. Гадже си имаш. Къде? Ето тук! Стой си отвънка. И добре. Те са ми любима двойка, ти мисля, че се каже 1000 пъти любов, господин. Да, 1000 пъти любов се казваше този сериал, който беше по Диема Фемили. Който беше доста драма. Доста драма. Кристина Гаджева, отворете ми дами. Казах да си остана отвън. Да.
Да, гледайте сериала, има много епични моменти, има много любовни. Има разтягане на бельо. Да. Може да се посмеете и през да поплачете. И да плачете и изобщо... Като явно на мен ми предстои. Да, много е. Приготви си кърпички. Много. И както те познавам, ще ти трябва. Другата седмица водеща ще бъде Петя. И ще си говорим за една драма от последната една година. Да. Много нашумяла. Особено на Запад. Особено на Запад? Да, особено. Много повече на Запад, отколкото в Корея. Реално в Корея не беше толкова популярна, да. Така че очаквайте нашите тизери, да ви подскажеме. Може да се сетите бързо. Да. И така. Благодарим ви много, че днес бяхте с нас и ще се видим другата седмица. Чао! Чао!